покажа как аз приготвям кюфтета по черпански. Така, необходимите ми продукти са 500 грама кайма, половин лук от средна глава, едно яйце, сол, черен пипер, галета, която аз се направих, един сухар си го стрих, иначе 2 супени лъжици, чубрица и брашно за овалване на кюфтенцата. Това е за кюфтенцата, които ще умеся сега. И след това ще продължим с сосът. Ето, аз съм си направила галетата. Тук в Германия е много трудно да намирам галета, затова си правя повечето неща сама. Така, това ми е единия подарък от Коледа, който съм много доволна, защото ми върши наистина много работа. Ще сложа и лукът вътре, за да може да го направя по-ситен. И действаме. Първо ще прибавя подправите. Черния пепер. Малко сол. Чубрицата си я купих от България, един голям пакет, ронено, само че ми беше много клечкиста. И това си го смелих с тази малка машинка, но сега вече ми е доста добре. Така, една-две щипки слагаме чубрица. Изпакваме. Докато умесвам каймата, съм сложила тази тенджерка, ще готвя. Съм сложила вода да заври, защото като заври, трябва да пусна кюфтенцата вътре. Така, слагаме галетата. Яйцето. Сега ще сложим лука да си го ситня. Готово. Не знам за вас, ама аз в каймата не обичам да ми хрупат полуци. Затова гледам да е възможно по-ситен. Макар че то се остават едри. Но чак пък толкова да ни издъхнява. Така, разбъркваме. Умесваме добре, да може всичко да се разнесе навсякъде, равномерно, възможно нали повече все пак. Смятам, че сме готови. Така, сега трябва да направя кюфтенцата, да ги овалям в брашно и да изчакам да ми заври водата. През това време ще направя лука за самата манджа с моркови, целина, чушка по принцип, но аз не слагам, заради това, че съпругът ми не яде.
почистя малко, за да ми е по-лесно. Сега започваме да си правим кюфтенцата. Горе-долу такава големина. Обалваме ги в брашното. Ето. Горе-долу трябва да излезнат около 12 кюфтеца, но пак според зависи това, нали, как ще ги овалят. Аз не успявам като че ли всички да ги направя еднакви, така че не смятам, че това е чак такъв проблем. Все пак да ни издребняваме и с тези неща. Така аз продължавам с кюфтенцата. Ще ги направя и ще се върна след малко. Готова съм с кюфтенцата. Сега чакам водичката да заври. През това време ще ги сложа в купата, за да не ми пречат и да мога аз да се нарежа за самото ядене картофките, морковите и да действам и по тази задача. И между другото, кюфтенцата ми станаха 11. Ето. Оставям ги докато заври водата. Ще си почистя дъската и продължавам с останалата част от яденето. Така, аз си отбелих вече картофите, морковите. В случая имам 7 картофчета. Не са много дребни, но пък не са и средни. 3 моркова и 2 глави и половина лук. Тъй като, нали, половинката я сложих на това, затова. Сега да си ги нарежа по-наедро. Да не се стопи. Ето, горе-долу. Ето, горе да се ориентирате за големината на лука. Все пак той се запържва и се стопява. Не стои така огромен, както повечето се плашат. Така, да се нарежем морковите. Така, ето и морковчета, пак с една едричко. Така, картофите, тях вече ги режа малко по-надребно. Ето, готово.
Така, готови са ми картофчетата. Сега ще се преместя на котлона. Сложила съм още една тенджерка, в която ще запържа тези неща да са готови. После да мога да ги прибавя към кюфтенцата. Така, вече съм на котлончето. Слагам олио. Слагам първо картофките и морковчета, тъй като на тях им трябва малко повече време. И да не взема да припържа лука. Че като се стопи и изчезва. Не е добре. Все пак и затова е нарязан по-едричко. Но въпреки всичко го слагам след тях. Готово. Така запържвам си картофките и морковите. Така, и водата ми завря. Сега ще се пусна кюфтенцата. Силно се притеснявам за кюфтенцата, тъй като тук в Германия каймата им изобщо не е като нашата и постоянно се разпада. Но като ви кажа, разпада се, какво ли не сме правили. Стои си на едно като пръчици и голям проблем е с каймата, но надявам се в този случай с брашно работи, нали, яйцето все пак да се стегне и да нямаме такъв проблем. Така, готови са кюфтенцата. Оставяме ги те да врат. Тук запържваме картофките и морковите. И още малко ще сложим лука. Продължаваме да ги пържим до така да се променят малко цвета. Кюфтенцата си врат. Сложим сол на яденето. Така, ще ми трябва зелена. Добре, че имаме български магазини, между другото. Така. Черен пипер малко. В интерес на истината, аз не съм особено голям фен, но все пак за придаване на вкус малко сол и малко чубрица. Една щипка. Вече се добавям лука. Малко така се прескъпне. Позапържвам си
И слагам всичко при кюфтенцата. Вече лукът ми е почти готов. Ето, вижте как се променя цвета, става един като прозрачен. Сега добавям всичко в тенджерката с кюфтенцата. Само да се спра този клон. Ще си помагам с тази лъжица, да не го изсипвам, защото иначе доста пръска. В интерес на истината, от доста време не съм правила това ядене. И днес така ми дойде идеята. Затова реших и да ви го снимам. Все пак в тези кулинарни групи, или аз не знам как да го нарека, клиповете, които правим с храна, смятам, че помага на доста хора, било то начинаещи, да ги улесняваме да готвят по-лесно. Защото когато не знаеш наистина как да сготвиш нещо и го правиш за първи път, повярвайте ми, наистина е много трудно. Ако няма кой да ви покаже, нали, говорим за типа хора, които са един вид самоуки, това наистина помага много. Аз едно време така майка ми учеше. Казваше ми стъпка по стъпка, кое след кое и как. И наистина беше много по-лесно, отколкото, примерно, да чета някаква рецепта и да се мъча, тъй като имаше, значи, от типа, тогава изобщо не ми бяха ясни къла, съла. Боже, вярвате ли ми, че нищо не разбрах? И така, оставям си яденето да си ври. Ще поври около 20 на минути и пак ще го погледна, да видим дали са се сварили картофчета и морковчетата. И ще продължим. Така, яденето е почти готово. Затова добавям доматено пюре. Моето беше домати на купчета, затова се го смлях. 2 супени лъжици доматено пюре. Така, като е готово, още мъничко ще направя олио и червен пепер и малко брашно, за да сгъстим яденето. И ще видим финалния резултат. Така, в отделна тенджерка, в случая аз, ако не е тиган, слагаме олио. Слагаме с червения пюре. Една препълнена лъжица. Ако искате да ви е по-червено, може и 2. В случая аз ще сложа 2. И да не забравя към яденето, тъй като има домати, добавяте една щипка захар, за да убие
киселинността на доматите, тъй като наистина напоследък доматите са ужасно кисели. И да няма проблем с стомаха. Така, 2 лъжички припълнени брашно и разбъркване. Малко съм си пуснала силно котлона. Слагам още малко олио, тъй като няма как да задържа брашното. Стана прекалено гъсто. Спирам с котлончето. Вече съм готова. Ето. Смятам, че е достатъчно рядко. Тъй като сега ми е малко трудно с тенджерка, ама аз съм си виновна. По принцип в тигана ми е доста по-лесно, тъй като тигана ми е голям. Така, изсипваме. Разпърпваме се го добре. Аз забравих да кажа, че се спрях котлона, докато разбърквах. Защото като сипвам брашното, не е хубаво да ври. Така. Ето. Сега ще го оставим да поври около 5-10 минутки. И сме готови. Сега ще го затворя, за да може по-бързичко да заври. Ще стоя до него, тъй като от брашното в повече случаи кипва. Като заври, отваряте си капачето и оставяте да поври 5-10 минутки заради самото брашно. И смятам, че яденето ми е почти готово. Връщаме след малко, за да ви покажа крайният резултат. Така, забравих да кажа, че яденето не трябва много да се усилва котлона, тъй като като сложим брашното има вероятност да загори отдолу. Затова в случая моят котлон е до 9. Аз съм го пуснала на 6. Сега ще видите горе-долу какво е като къкри. Ето така, смисъл лекичко да ври. Имам си едно начало, но в момента ми е леко помощник. И така оставяме го да поври наистина 5-10 минутки. Разбъркваме от време на време, наистина да не залепне долу, тъй като от брашното понякога залепва и не е хубаво да загаря. И пак се връща. И ето крайният ни резултат. Аз си го поръсих с пресен магдамос. Ако обичате, ако не обичате, просто така. Ето. Много е вкусна. Ще ви хареса. Пробвайте я. Това беше от мен за това ядене. Ако ви е харесало, лайквайте. Ако имате въпроси, коментирайте. И ще се видим скоро.